Пура. Лайно. Пура, это говно. Шит. Всъщност, успокоението при пушене идва от задържането на дъха. Драги пушачи, да ви кажа. Нали при пурата не трябва да глъташ навътре? И при цигарата. При йогата. Когато си задържиш дъха, ти се опияняваш от въглерода. И допълнителният въглерод, който си вдишал, ние сме проверяли. Има свидетели, Плевенския пещерен клуб. Може да си го проверите сами. С един уред за въглерод. При издишването показва 100%. Бяхме в навеса. На гущера и на Милен кръчмата на центъра на Плевен, улицата на Цветята, и там проверихме. Някои от малките пещерняци пушеше цигара и после мисля, че ги отказа цигарите, да. Аз от малък като пушех и гледам да не гълтам пушка. Те ми викат, що така? А, викам с костро. Ще получиш рак на зъбите. Ми няма да получа рак на зъбите. Аз пуша някой път. Вие пушите като побъркани всеки ден. Голяма работа като пуши. Бачката викаше пари за пушек не дам. Има някой път е така, и в чужбина намирал съм пура. И сега е така да се снимам. Да покажа, че може да си направиш някакви измислени удоволствия без пари. Като ровиш по кошовете. Не знам, що ги пушите тия пури. Голема гадост и аз някакъв път са. Ай, голяма работа, запалял пура. Нали, по-престижно от цигарата. Цигарата някаква изостанала работа като транспорта на планетата Земя. Аз обичам, така са ни учили, да говориш направо, а не с недомлъвки. Ма това така, ма онова така. Так, так. Ай, да не стане много, че е помръзва.